Здравейте! Аз съм Ана Христова и това е третият урок от поредицата за подготовка за матура по предприемачество. Ако този урок ви е полезен, натиснете харесване. Така ще стигне и до други ученици, които се готвят за матура. В миналият урок разгледахме основните икономически проблеми и въпроси. Отговорите на тези въпроси – за кого да се произвежда, какво да се произвежда и как да се произвежда, се намират на пазара. Какво представлява пазар? Това е мястото, където тези отговори оживяват. В икономиката пазарът е абстрактно понятие, на което се срещат два типа субекти. Пазарът е средата, в която се срещат нуждите на купувачите с предложенията на продавачите. Тук се решава кой какво ще получи и на каква цена. Представете си пазар като жива сцена. Купувачи и продавачи се срещат, обменят стоки и услуги, договарят цени. Това не е просто физическо място като магазин или фермерски пазар, а цялостна система от отношения, в която решенията за размяна се вземат чрез взаимодействие между хората. Много често срещан въпрос в тестовете за матура е: какво представлява пазарът? Верният и кратък отговор, който трябва да се даде е: пазарът е абстрактно понятие, което означава мястото, на което се срещат два типа субекти. Ето защо трябва да изясниме и кои са тези субекти, кои са тези участници на пазара. На първо място това е продавач. Той притежава излишък от дадена стока или услуга. Желанието му е да продаде този излишък, за да получи пари или друга ценност. Например, фермерът, който произвежда ябълки, има повече, отколкото му трябват за лична консумация. Тогава той излиза на пазара да ги продава. Той става един от субектите, участниците в пазара. Другият субект, това са купувачите. Те имат дефицит, нужда, желание от дадена стока или услуга, която не притежават. Купувача, потребителят, е готов да плати цена, за да задоволи тази нужда. Например, вашето семейство, вашето домакинство търси плодове за храна, отива на пазара и купува ябълки. Какво се случва на пазара? На пазара се осъществява доброволна сделка, доброволна размяна. Сделките се сключват само ако и двете страни са съгласни. Купувачът печели, защото получава стока или услуга, която желае. Продавачът печели, защото получава заплащане. След като се спряхме вече на това какво понятие означава пазарът, кои са неговите участници, е необходимо да изясним един от основните понятия и механизми, който поддържа пазарът в баланс, в равновесие. Това е цената. Цената на стоката или услугата. Цената е повече от число. Тя е сигнал, който разказва на участниците какво се случва,
Когато много хора искат определена стока, а предлагането е ограничено, цената започва да се покачва. Това показва на продавачите, че производството на тази стока е изгодно и те могат да произвеждат повече. Обратно, ако стоката не се купува достатъчно, цената пада и сигнализира на производителите да намалят производството, оттам да намалят предлагането на тази стока или услуга, или да се ориентират към други продукти. Тоест, производителите получават на пазара информация, ценни сигнали за поведението на купувачите. Пример. Представете си един оживен пазар. Фермерът Иван е дошъл да продава кошница с ябълки. Някои купувачи се редят на опашка, защото ябълките са пресни и вкусни, а други не са толкова заинтересовани точно днес. Ако повече хора искат ябълки, отколкото има в наличност, цената започва да се повишава и това е сигнал за производителите Иван. Хората искат повече ябълки, може да е изгодно да заседя повече следващия сезон, си мисли той. Ако и никой не проявява интерес и купуват само няколко кошници, цената пада. Това показва на Иван. Не си струва да засаждам толкова много ябълки. Може да е по-добре да опитам с круши и домати. Ето ви демонстрация за това как цената работи като пазарен сигнал. Тя помага на купувачите да решат какво могат да си позволят и на продавачите да планират производството на дадени стоки или услуги. Или до тук. Обобщаваме и запомняме. Продавачите и купувачите се срещат на пазара. Те са основни пазарни сили със своето търсене и предлагане. Те заедно с редица други фактори и условия определят ценообразуването на стоките и услугите на пазара. Второ, една от основните функции на пазара е да осигурява информация чрез цените и поведението на купувачите и продавачите. Пазарът показва кои стоки са търсени, кои са в излишък и какви решения трябва да се вземат. Това се наричат ценови сигнали. Благодарение на тази информация и съответствие с наличните ресурси, производителите разбират какво се търси, на каква цена и в какво количество. Така те решават какви точно стоки и услуги да произведат. Система, при която решенията за производство, доставка, разпределение, размяна и потребление се основават на ценови сигнали, породени от поведението на купувачите и продавачите, се нарича пазарна икономика. Това беше урокът за днес. Ако ви е помогнал, харесайте видеото и се абонирайте за канала, за да не изпуснете следващите обяснения, казуси и тестове. Ако пък искате пълна подготовка за матурата с индивидуални онлайн уроци, пишете ми на посочения имейл. Успех на всички!